идеята за подлез и надлез на булевард Беломорски, на Кръглото, на Веселчани и подлези за 15 милиона, как ги сметна, то малко така е хипотетично. Но като гледам за тези 8 месеца какво натвориха промяна. За съжаление, безхаберието на хора, които са дошли за малко и въобще не ги интересува какво се случва, води до точно такива резултати. Защото нека си спомним, това е трето служебно правителство, но имахме едно редовно правителство на промяната, което беше 8 месеца на власт. За 9 дена изхарчиха 9 милиарда мета на общината. Или че господин Багдасаров, като човек, който лично контактува с госпожа Лечева, да направят всичко възможно и тези допълнителни средства, които са необходими, за да се изгради една нова спортна зала. Къде отидаха от тези 5000 подписа, които Републиканци за България събраха? Някой питал ли е, някой потърсил ли ги, ходираха ги в областна администрация? Къде отидаха тези подписи?